В това видео ще научите забравеният произход на баба Марта, какво крие историята, защо носим червено и бяло, има ли и други цветове мартеницата, дали са български мартениците, откъде идват. Здравейте, приятели на нашия канал! По отношение на мартениците можем да започнем с това, че те са в основата на човешките вярвания, на човешкия фатализъм. Много често можем да видим през цялото време на годината някой, който си е вързал червен конец на ръката и смята, че по този начин ще отблъсква всички нещастия от него. Разбира се, това са едни предразсъдъци. Но колкото до мартеницата, това е истинското народно вярване, че човек ще бъде през годината и здрав, и късметлия, и берекетлия. Мартеницата по принцип, като произход, няма точно определена етимология, но се смята, че мартениците произхождат още от праисторически времена. Хората са изповядвали определени фетиши по отношение на връзване на най-различни конци от всеки цветове. Това, което можем да кажем със сигурност, че мартеници се слагат в началото на март, разбира се, на 1 март се закичват хората от територията на днешна България, територията на днешна Северна Македония, Южна Румъния и части от Сърбия. Но основно мартеницата може да се смята, че това е чисто български продукт. Някои са склонни да възприемат теорията, че прабългарите, когато са дошли по нашите земи, са носили мартеница и мартеницата фактически произлиза от прабългарите. Това не е точно така, тъй като прабългарите, както знаем, изповядват една религия, която се нарича шаманизъм, и тя е била свързана с гадания пред, да речеме, свещено дърво, което е окичено с най-различни фигури. Най-вероятно са присъствали, разбира се, и червения, и белия конец, които са символ на кръвта, на новото начало. Както знаем, март месец е на границата между зимата и пролетта. По време на римския период март месец е бил първия месец от годината и март месец е свързан с името на бога Марс. Но, ако отидем по-нататък във времето, можем да обобщим, че мартениците се появяват трайно в нашата култура и са отбелязвани в историографията в началото на 20 век. Като до ден днешен вече тази тенденция се комерциализира, засилва се и мартениците, общо взето през март месец, са едно много сериозно предпитание за най-различни хора. Какво означават цветовете? Червеното и бялото. Има ли други цветове по отношение на мартениците? Да, има. В Странджа хората слагат и други цветови нишки, примерно в зелено, в синьо, в жълто, но основно, безспорно, е червеният цвят и белият цвят. Белият цвят е символ на чистотата, на непорочността, докато червеният цвят е символ на кръвта, на новото начало. И когато те се преплитат, те дават онази символика, която дава пролета, която дава раждането. Зимата се възприема като един латентен период и след това пролета символизира новото. Това, което се ражда, това, което ще даде цялата тази същност на годината. Плодородието, надеждите за добър берекет. И какво можем да кажем още за мартениците? Мартениците могат да бъдат във формата на две човешки фигури. Пижо и Пендо. Пижо и Пендо идват от произведение на нашия голям литературен класик Елин Пелин. Но такива фигурки във времето хората са използвали доста често в най-различни фетиши. Но като на първо място е това, което казах и по-рано, свързано с прабългарите и с тяхните фигурки. Мартеницата е символ на свободата. Мартеницата е символ на радостта. Мартеницата е символ на надеждата. Надеждата,
че човек ще бъде здрав, че човек ще бъде щастлив. Като християнски народ имаме хилядолетна история като християни, което е безспорно. Но дали е езически този символ на мартеницата и какво християнско има в нея? Отговорът е много прост. Нищо християнско няма в нея. Това е типичен езически символ, който със сигурност обаче не е забранен от Българската православна църква и никъде, и никой свещеник под никаква форма, аз не съм срещал да казва, че това е езически обичай. Нещо, което примерно ние сме опреквани тук на изток, източното православие сме опреквани от западния свят, че и да речеме по времето на черковен обряд използваме курбан, което няма нищо общо с християнството, с даването на жертва, заковането на петел или на агне, примерно при построяване на една къща. Това са съвсем нормални неща, които допълват християнството и според мен го обогатяват, въпреки че има свещеници, които смятат, че това е някаква форма на сатанизъм, че това е грях, че това е против идеите на нашия Спасител Исус Христос. Никъде не е записано в свещените книги, в Библията, че подобни неща пречат на вярата. Вярата си е вяра и вярата би била много по-силна, когато примерно добавим и този наш етнически символ към вярата и обогатим по този начин християнската вяра чрез мартеница. Обобщавайки на всичко казано до тук, можем да кажем, че мартеницата е нашия принос към културата на света, нашия принос към мечтата на човечеството да живее в един по-спокоен и по-сигурен свят, който да липсват каквито и да е нещастия. Така че, мартеници, носете, подарявайте си, обичайте се и от мен всичко добро.